Здравейте хора, едно бързо включване. Тук гледам някакви гуми. И викам, я да разгледам какво се предлага от магазина. Дали има някакви като за моите кола. Моите са 205-ици на 45 на 17. И гледам тук едни гуми. Тея ми грабнаха окото. 19-ки, 235 на колко беше? На 35-19. Това е много ниска гума по принцип. Няма да стане, освен ако не я сложа върху моята гума. Върху моята гума може и да стане, ама ще опира в калницата. Така, направи ми впечатление, че тези гуми са до 2019 година. И си викам, тези гуми има живот в тях. Наистина има живот в тях, гумите са добри. Що ги пусна така на базик да видим дали някой ще ги купи. Аре да видим дали мога да изкарам пари от някакви изхвърлени гуми. Даже няма да ги взимам тук, ако ми потрябва, че долу да ги взема. Апдейт от обявата за гумите. Намерихме потенциален клиент. Пуснал съм ги 50 кинта. Мисля, че това е някаква приемлива цена за такива гуми. Сега отивам да ги взема, да ги изчиста малко, защото има някакви листа по тях. Има вода вътре в тях, били са аквариум. Тук са. Надявам се някой да не си ги е харесал преди мен, защото ще е мега тъпо, ако съм ги продал, а няма вече гуми. Охо, има още някакви бокуци. Някои яко бокуци събират тук. Сложих ръкавиците. Още са тук. Е така се вади вода от гумата. Тя стана като нова, Добре. Все пак сега ще влезне в колата. Не искам да ми намажа цялата кола. Тук ще я подпра. Сега ще вземем другата. Продавам футюел. 20 кинта. Табуретка, подарък към него, още един футюел. Той е на 10 кинта, защото е наобратно. Сега, тази гума е другата. Трябва да извадим водата. Пак по същия начин. Оп. Оп. Предна, лява. Добре. Също. Оп. Ой. Я видим какво е това. Това е 17. 45. 225-ичката е много широка. Ще опира. Само да сравниме. Да видим, има ли лепенки? Няма лепенки, има ли стават. Така, сега къде ги сложа? Те дали се съберат в моята мъничка количка? По-скоро е тук. Ще пробваме така. Излезна още водата, защото не искам да имам вода в колата. Натоварихме 50 ля. Сега ще видим дали ще ги заключиме тези 50 ля или ще ни се изплъзнат. Сваляме гумите. И цапах се седалката, ама ще изчисти. Колата, която ги е карала, има нужда от регулаж. Отвътре сухички, без листа. Нямат лепенки, както съм написал в обявата. И на двете пише предна, лява и дясна. И ще видим утре дали ще се продадат. Добре, стигнахме на локацията. Сега ще му звънна на човека да слезне. Понеже не мога да снимам хората просто е така без да ги питам, питах Пиче дали има нещо против, той каза да, не се изкефи на гумите и почнахме да се биеме. Шегувам се. Хора, доста съм доволен. Пенг! Успяхме да заключим 50 кинта. Айде да ходим да купуваме спреове за колата.